Добър ден! Добро утро! За мен е добро утро. 7 часа сутринта. Здравейте на другите. Кой когато гледа. Реших да си намеря нещо като хоби. Да се занимавам мозъка с други работи. Да не мисля за глупости. И реших да си правя клипчета, видеоклипове. Нямам намерение да ставам влогър и така нататък. Просто за спомен да имам за мен след време. Като удъртя, ако не мога да карам и така нататък. Така, днеска е едно мое ходене до работа и обратно. Това ще бъде. Да видите малко трафик, евентуално. Всеки ден е едно и също. Карам ето китаец Watch 900 DSX. По-нататък и него ще го покажа изцяло. Имам така разни работи да му слагам, още чакам да дойдат. Даже днеска трябва да пристигнат. Оригинални части от AliExpress, естествено. Като монтирам, като наглася всичко, ще е такъв малък обзор. Ще му направя на него. Айде. Давай, не. Ще се опитам да не ги псувам много. Ако ги псувам, значи ще слага. Или пък ще го оставя така. Още няма се правя на 2,5. Те това си заслужават, псуване само. И бой. Това е друга тема. Забравим камерата тук. Ясно има камера статична. Тия ленти как са парзалят, как ги направиха тук минала зимата си, явно са ги сложили, защото са нови. Въобще са като леца и са точно на завоя са ги сложили. Нямам на идея защо. Спокойно тази сутрин, бе. По-нататък сигурно ще е по-натварено. За понеделник си спокойно. Или просто аз малко по-рано отивам. Какво ще правиш, бе?
икона на телефона. Който иска да се абонира, да лайква и така нататък, да дизлайква, ако иска. Да коментира. Без значение, правя си го единствено за мой кеф. Ако ви е интересно на вас, задавайте някакви въпроси, ако имате, ще се опитам да отговарям. Работя, карам такси. След малко отивам си взимам колата и се нашивам в този трафик цял ден. Не е такова такси, каквото е пред мен в момента, такси през приложение, Uber, Bolt, такъв тип. И това може да видите в Малта. Общо за всичко може да видите. Кон, с файтон, що не. Много спокойно. Тук по принцип е забито с коли винаги. Винаги. Догоре. Е там до другия стофа, до другото кръгово. Странно. Само ще малко тук да им ще минем ли, няма ли да минем. Това нещастни, където регулират кръгово кръстовище и правят повече трафик. Но както и да е, отделен въпрос. И така, аз съм почти до гаража. Ще се видим за мен след няколко часа, за вас след няколко секунди. И така, до след малко. И добър вечер отново. Няколко секунди за вас разлика, ама за мен е 13 часа. Не знам, че и нагоре. Може да видите кога се прибирам.
Ама, нали уж за това сме дошли да работим. Малко ще духа, защото е тъмно и няма как да сваля визиора, няма да виждам нищо просто. Нямам търпение да се прибера. Бах ти тегавия ден. Даже не ми се говори, въобще не знам къде ми е мозъка в момента. Абсурд. Свалих визиора, ама нищо не се вижда.
полицаите, кой какво, що, как минава и т.н. Даже днеска засяках един полицай, не на работа, с униформата, с частния си скутер и скутера с закрит номер отзаде. Имат едно такова лиценз или данък там, както е при нас, и той седи отзаде на номер. Ще снимам някъде да ви покажа. И го путат и закрива номера. И това полицай беше със скрит номер. Още голяма забава. Тук е. Зад мен е линейка. Ще вайба в цървулите, ще въобще даже не бързат за никъде, и просто да не седат в това. Повярвайте ми, на 1000% съм сигурен, на 1000. Знам как карат, като са за спешен случай. Въобще в момента не бързат за никъде, просто си правят гаргара с хората. Всички възможни, които автомобили със специален режим, които имат сини и червени лампи, го използват това. Карат постоянно с включени лампи и хората бибивкат на хората постоянно да им правят място. Без причина, без нищо. Няма смисъл да обяснявам, че по закон трябва да са сключени светлини и звуков сигнал постоянно. Ама тук правят каквото си искат. То ще малумна работа. Колко пъти съм виждал полицаите на светофара свети червено. Примерно не им се чака, пускат лампите, преминават го и спират. После пак лампите си продължават нормално. Вот такова. Почти пристигнах аз. Това ще от мен. Смятам другия клип да е нещо като, защото сега ми дойдоха едни части днеска още за мотора. Като ги сложа набързо, така едно кратко клипче да покажа какво карам, какво съм направил по него и така. До другия път.